Net Plus. Качеството, което очаквахте. Шукри Бекташ е от град Сандански. За трети път дарява телец за курбан по повод храмовия празник на църквата Света Петка Българска в местността Рупите. Шукри е мюсюлмани, но през целия си живот е помагал на християнски църкви. Така, например, в първите години на демокрацията Шукри Бекташ купува за 11 000 лева тогава и дарява икона на Исус Христос на църквата Свети Георги над Бождово, Санданска община. Защото за Шукри Господ е един. Добре, и това ще ви кажа защо. 81-а година аз бях в Либия и като се върнах от Либия и сънувам Исус Христос, как се е възкръснал и пада отгоре. Обаче от среща седат мои колеги българи християни. Те го чекат, защото той не е наш Господ. Аз така си го представям, да. Защото Господ е един, втор Господ няма на света. Да. Викам, Иване, Стояне, идва бе, идва отгоре. Обаче те не се подвигат главата. И то пада при мене на съна ми и ме докосва тук. Просто ме поизплаши и ми каза, моли се бе, моли се. Викам, как да се моля по-вашему, като не знам, моли се, как знаеш, Господ е един. И аз почнах се моля по-турски. И на сутринта ставам с жената, отиваме в черквата Сандански. Поп Стоничев, ако сте чули, възрастния. И обяснявам, както на вас сега, и той ме прегръща, ме вкарва вътре. Вика, аз съм толкова вярващ човек, вика, още не съм го сънувал. И обясних му там. Другото, вика, вярващ си, викам, вярва съм. Много съм вярващ. Помагам на хората и на бедните, не само на тази черква, дето карам, и на други. Ми да, помагам. И до тук сме стигнали и ще дарявам още телета, защото аз като докарах първото теле, тук не е дарено теле. За първи път вие дарихте. И той ми каза, вика, ние касапи нямаме за телета, вика, ти си първия. И това беше, вика, сега ще останете, вика, да си го заколи, да си го правите. И така направихме. Сега на 13 ще докарам още едно теле. И с внучката, тя нямаше 40 дена, но ще я докарам. Шукри Бекташ е познавал приживе и Леля Ванга. Строил една от стаите в къщата, в която пророчицата живя на Рупите до последно. Благодарен е много за най-ценното в живота – появата на внуче. Аз Леля Ванга го познавам от 81-а година. Ние трима първо сме построили там баракичка на Леванга. 81-а година. Тя нямаше нищо тук. Имаше там топла вода, стои топлата вода, но сега е бетонирано. А тогава имаше кал. Построихме една барачка. Не знам колко време кара. После построихме тази стаечка, дето гледам. И просто, как да ти кажа, толкова го обичам, че думи не имам за нея. И малкият ми син нямаше деца 17 години. И аз реших да докарам едно теле. Докарах едно теле. На следващата година има момиченце. Богиня. И казах, още тогава, като докарам, ако има дете, ще докарам още едно теле с богиня, с детенцето заедно. Да. И така направихме. След 3 години стана голямка. И второто теле. Сега имам пара внучка фактически от внучето. Имам сега, тя се казва Мелек, на баба и на името фактически. И моя син сега, средния, вика, щом на брат ми си докарал две телета, вика, сега и за моята внучка, вика, ще говори теле. Викам, добре. И това е. И ще продължавам да докарам, защото имам още два внука, трябва да служат, и ще докарам още телета. Това е за мене. На 14 октомври мирияните ще могат да си вземат безплатно курбан за здраве в местността Рупите, където тържествено ще бъде отбелязан храмовия празник и 25 годишнината от освещаването на църквата, построена от Леля Ванга, Света Петка Българска. Net Plus. Качеството, което очаквахте.